Казвам се Вяра Ангелова и днес ще играем Brawl Stars. Като например, аз най-обикновено ще ми пуснете ли subscribe? И Крис, ще може ли да ми пуснеш subscribe? Ама наистина, ако има Крис някой. От сама ръцете, знам. Сега да играем. Сега ще ви покажа. Ехо! Здравейте! Добре. Значи, в момента преместа камерата. Мога да я местам с пултича. Да. Добре. Добавете шелката. Добре, мисля да игра съм. Но преди това, вижте сам. Цицки. Дупенце. Йойо на коса. И каквото да е това несамогъщо нещо. Я? Тъп. Но вижте само едно. Голяма трагедия. Не, момент. Кое е голяма трагедия? Едва голямата трагедия няма да има хроматик коня. Етва. Няма да го има. Повече. Разбирате ли? Ало! Тя ме е слаба. Не знам, що ми е слаба, ама... Кой иска това? Другото е това. Или това. Избирам това. Играя. И така. Мама. Добре, играм. Мама. Преди малко ми се пречу, че тя ходи над един сън. Браума! Абе, ало! Имате ли? Ало! Теди връща с шамар. Теди казва да бе да. Паяци, отидете. Айде. Чакам. Ети с ръпинка преди ча. Мърда ми сега мата. Таква. Тъп. Чуйте, ако някой направи така. Прави така. Така. Да, е така. Да, така. Загубихме. Теди връща с шамар. Цели да са. Добре. Таратата. Елюн е най-силния. Не мога да победа никой със стая. Що да не зная, че не съм. Не мога. И поставете лайк. И subscribe. Наистина. И сега така ме спечелих, защото нищо не знам. 60 нещо си.
че се иже. Казах ви, че си ядосана. Тъпо. Този диалог не струва. Добре. О. О. Чуйте. Добре, и сега ще направя нещо. За да... Момент, да сме на цвета. Аз се казвам... Теодор. Виждате ли? Теодор. Казвам се Теодор. Добре. Извинявайте, просто така ми става. Добре. Всичко е ясно. И разбрах, че никога през живота си не съм се така разочаровал. Сега отивай и спесявай града. Това. Мръснята пътки. Добре, добре, добре. И напишете в този коментар какво видео искам да правя аз. Докато умирам. Не знам, що умирам така. Не знам. Теди от връзка с теб прави. Това прави. С теб. Добре. 3 копи. Гадост. Каква мисия да направя? И това е. И добре, айде да почваме, защото не знам що. Ужасно загубих. Какво стана? Чуйте, какво е това нещо, не разбирам. Майте. Добре, това е страна. Какво е това? Да се махнали или не? Ето ме, махнах се. Нали? Махнах се. Добре. Какво стана? И ако това не става, мисля да свършваме, но искаме да нещо. Чуйте, аз искам да ми пуснете палец нагоре. Не, палец надолу. Не. Палец нагоре. Да, палец нагоре. И subscribe. Това съм нов ютубър. Какво? И от мен, приятели, чао!